задължиме Добровски от нашата зварна. Продължаваме с срещи от Девойки младша възраст, категория до 55 кг. Небена Белко от Иване Боги от 7 кратия, Супертана Карабедана на Мангай Бургас, Шопка, Кожетка на Светолата на Шопка Бургас и Даяна Малчева от Сенши Долова. Победител Стоян Димов Камарея Бургас, представите се Токи Бургас, Николай Любомиров се на трето място. Връщаме се към среща на Адриан Добрев, който е 2020 Ямбол, Ямбрес Майл, град Майкес.